Здравейте! Ние сме Зелени Балкани. Вече 33 години екипът ни е отдаден на каузата за опазване на българската природа. Успехите си постигнахме благодарение на всички вас, нашите членове, съмишленици, донори и партньори. Здравейте, аз съм Ивелин, ръководя програмата на Зелени Балкани за възстановяване на лишоядните птици в България. През настоящата година станахме свидетели на историческа за българската природозащита новина, а именно, че успяхме с нашите партньори от Фонда за дивата флора и фауна и Дружеството за защита на хищните птици да възстановим черния лишояд като гнездяж в България. За пръв път от повече от 30 години имаме излюпено малко, а вида се завръща в страната след повече от век отсъствие. Паралелно с това усилията ни е насочени към възстановяване на популацията на белоглавия лишояд в Стара планина водят до все по-добри резултати, като вече имаме 8-9 колонии, разположени на различни места в Стара планина, с общо популация от 40-45 гнездящи двойки и излетели повече от 20 малки през настоящата година. Надяваме се в най-скоро време да изпълним и най-голямата си мечта, а именно завръщането на брадатия лишояд, символа на българската природозащита. Здравейте, моето име е Христина и аз работя в Спасителния център за диви животни на Зелени Балкани. През изминалата 2021 година успяхме да помогнем на 2390 бедстващи диви животни от българската природа. Около 40-45% от тях успяхме да освободим обратно в природата. Помогнахме на десетки бедстващи сирачета, диви птици, и размножихме 10 вида в нашите волери. Приехме стотици посетители, голяма част от които деца, и успяхме да обучим десетки млади специалисти, бъдещи ветеринарни лекари в нашата амбулатория. Здравейте, аз съм Митко и съм ръководител на програмата на Зелени Балкани за проучване и опазване на китоподобните в Черно море. И през миналата година нашата организация беше сред водещите в тази сфера. Проведахме 2 експедиции с над 1000 км с плавателен съд, които проучихме китоподобните в териториалните води на България в Черно море. Регистрирахме над 160 наблюдения, които ни помогнаха да изчислим плътността и популацията на тези интересни бозайници в българските води. Проучихме 90 км рибарски мрежи за наличие на прилов, а на 12 км от тях поставихме акустични репелентни устройства пингари с цел снижаване и предотвратяване на прилова на китоподобни. Събрахме проби от 31 муткура, които ни дадаха възможност да направим първото в Черно море проучване за наличие на микропластмаси в стомашно-чревния тракт на китоподобните в Черно море. Здравейте, това е Ромео, моя приятел. Аз съм Руско и съм координатор на проекта за връщане на ловния сокол на територията на България. Ловният сокол, както знаете, е изчезнал от пределите на България в над 20 години. Факт е, че през 2018 година имаме първа загнездила двойка на територията на България, а именно от излюпени птици от Спасителния център на Зелени Балкани в град Стара Загора и освободени на територията на България. До момента имаме освободени 115 ловни сокола за всичките тези 10 години, като моят приятел Ромео е на преклонната възраст от 28 години, от 3-4 години е изключен от размножителната програма, но негово потомство над 20 броя малки пилета са освободени на територията на България. И една от птиците, която е на загнездилата двойка, е именно от двойката Ромео и Жулиета при нас от Спасителния център. Скъпи приятели, казвам се Градимир и работя в Зелени Балкани по програмата за възстановяване на белошипата ветрушка. Това е един от редките видови соколи, който Зелени Балкани върна успешно в българската природа. Вече след 7 години след възстановяването на вида в страната, ние продължаваме да се трудим за повишаване на неговата численост и създаване на нови колонии.
През 2021 година числеността на вида у нас достигна около 40-50 гнездящи двойки, разпределени в 3 или 4 гнездови колонии. Най-многочислена и важна е колонията в защитена зона Сакар, част от Натура 2000, където гнездят около 25 двойки. През изминалата година в двора на Спасителния център на Свобода гнездиха 5 двойки, които утвърдиха тамошната колония. Постигнатите успешни резултати ни дават увереност да продължим да работим за опазването на вида и повишаване на неговата численост. Аз съм Митко и съм ръководител на проект Живот за Поморийската лагуна. И през миналата година Сдружението продължи работа по своята дългосрочна програма за опазване на Поморийско езеро. Обединихме усилия с Българска фондация Биоразнообразие, Поморийски солници и биологична станция Тур дю Лалат от Франция за възстановяване на хидрологичния режим на тази ценна влажна зона. През септември се проведе поредната консервационна бригада с участието на над 30 доброволци от България и чужбина. Благодарение на усилията на доброволците бяха възстановени над 400 метра ценно местообитание за гнездение на символа на лагуната – кривестата рибарка. Здравейте! Аз съм Елена от информационния екип на Зелени Балкани. През изминалата година успяхме да организираме над 80 презентации и публични изяви в над 40 града на страната и да представим своята работа пред близо 13 000 български граждани. Изготвихме над 400 публикации за някои от 13-те сайта на Зелени Балкани, над 700 публикации за Facebook профила ни, десетки постове в Instagram, в Twitter и в YouTube. Изготвихме над 30 издания, които представят природозащитната идея. Подкрепени бяхме от над 100 индивидуални и корпоративни дарители. С общите усилия на целия ни екип приобщихме повече българи към каузата за опазване на нашата природа. Благодарим ви, че сме заедно!